Монстри, виж, това ми е патката. Здравейте, аз съм Шерохекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че можете да използвате промокодовете HexGG и HexPCGG за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Опала! Добре дошъл в Дивия Запад! Я, искам това да можем да бургер! Затворени са го. Изоставен магазин. Виждам кран. Монстър краниста. Монстър, аз тук виждам тръба. Чакай, да я чакай. Да. Чакай. Стой, искам да се хвана. Ела да управляваш една ръчка. Не, ела. Искам да го хвана с ръце, не с магнита. И аз просто исках да бъде тук отпред. Ма сега не знам какво правим точно. Не мога да го стигна, не мога. Ай му баце, айде, оп! Въртя! Ти трябва да оцелиш тръбата. Това е най-лесното. И да натиснеш бутончето. Да те, не ме притискай така, малко пространство ми остави на мен. Няма, без лично пространство за теб. Стига въртя, Е как да го пуска, като си ме забил във ъгъла? Ето, бутончето, праз. Айде де! Май не го отцъпнах, не знам. Ето, сега го отцъпнах. И то не работи. Чакай малко. Саше. А, трябва още напред, дай ръчката напред. Е, давай де. Давам де. Давай. Давай. Просто дай на макс, готово. Давай назад сега. Айде. Оп. Давай, бай кран. Ой, чечех, не хванах крана. Ох, мале, много мразя да работя с инвалиди. Брат, седи, че тук се заклещих, бе. Аре, ме поста, защо не мога се захвана. Добре, айде, най-накрая. Айде, завиваме. Видях откъде. Ама попраса с една тръба. Да, я, трябва да занесем ей там. А как ще го качим? Ей, сега ще видиш. А, ти можеш сам. Добре. Ето, от тук. Само се. Я чай само да видя дали ще ми трябва стълбата или не. Ще ни трябва. То не е стълба, ама ще си го направим като стълба. Ага, разбрахте. Земи онова пале там. Видяш ли? Видях. Ама от тази тука страна, защото има повече пространство. Мали каква тръба? От тук викаш. Монстри, да виж, това ми е патката. Ела да я погалиш. Уникално от голяма врат, ама не пак ня искам. Ела да я погалиш. Ела. Айде, готов си. Оп, така. Как лучи го поставих. Ама не мога да изляза пак. Не си виждам геройчето. Брат, ама не с палетата с тръбата напред, бе, човек. Еми... Чакай, ще хвана оградата с едната ръка и другата ще хвана палетата, за да не мърда. Готово! Давай. Минах! Повдигни ми патката! Бате, стига с тази патка там. Повдигни ми я! Няма да ти я дигам. Стига. Е, тук от към края. Да бе, опитвам се, ама не мога, защото не ми дава да го хвана, ръцете ми не мога минат отдолу. Ай, най-накрая. Айде! Ама, ай, дърпай назад! Е, дърпам! Е, брат, трябваше на обратно да я хванеш. Са за дебелата част е. Ето. Дай. Пусни. Пуснах. Готов. Айде, браво. Ай, са лай ти. Така. Е, сега ще трябва да я хвана тук малко да. Чакай. Ти верно ли падна там? Васе, чуй ме. Дай да хвани отдолу, просто. Не. Хвани отдолу. По трудната част. Що ми искаш да ти е трудно? Добре, оставам те тук сам, прескачам. Бокок такъв за малко да падна, е! Има друг проблем. Хванах я! Пускай! Пусня ме! Няма да си пусна патката, аз съм едно цяло! Пусни я ме, човек, не дърпам с нея! Ето, спасена е тя, ето, оставям ти я да си я вземеш ти. Дай си мя! Ма за мен е кранчето. Добре. Тъй, васе. А, пак ли, бе? Остана, за яде. За кещия. Моля те, дръж я за похлата част. Ай, сега не. Какво? Първо късата част, после дебелата, не. Първо тъпката, после дебелата. Давай, намести ми отпред. Брат, стига, бе. Ето. Опа, готово. Ау, как я вкара. Чакай. Искам да застана отпред. Давай, пускай мега гигапатката. Пусна ме я. Брат, не ме докосвай повече. Ела. Не.
Айде! Бога моя! Жабеш куд съм бурване! Не знам къде се метна. Ще се удавя! Ще се удавя! Пушаме, пуснаме база в... А, чакай. Чай, че пусичам. Монстър е, знаеш, че от тук трябва да изкараме това пале. Еми просто. А ще се удавим. Ето бе, просто... Абе, стига бута, е. Готово? И сега това пале за къде ни? Може би за да... Васе... Оу. Не, ние за това, което си мислиш. Трябва просто да стигнем до там и да се катерим май после. Да, ето. Васе, трябва да преплуваме с палетата до другия край. Оп. Айде, два са... А, запим. Някой влезе. Опа, аз се качих! Васко, абе, паднах под водата. Кой влиза да му изсъкне неговата семка? Васко, сега завлизаха тя, зве. Напред го правят. Васе, помощ. Не мога, връщат се, като се закача за тях. Еми супер, аз продължавам. Ето ме, ето ме, идвам, идвам. Ето. Давай. И то не ме бута на там. Чай малко да си избутал сам. А, няма да стане така. Айде. Браво. А, успях. Така, опаля. Набираме се. И сега на тук какво има? Магла. Не. Мисля, че ще трябва сега да се върнем малко надясно. Сейф. А има някаква порта. Охо, механизъм. Още... Еми, да, минавай през тази такова порта. Отвори, шефе! Ма не ги държи двете врати. Васе, а то е заключено отвътре. Да. Което означава само едно. Не. Време за монстърските работи. Виж, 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 виж. То няма нужда дори да ги правиш тия монстърски работи. А, добре. Просто служи това и ще се качим върху него. Оп. Я го повдигна. Давай. Давай. Ето. А, пещера, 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 Васе, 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 Васе. Къде, Васе? Бе? А! Къде? Изи. Чай да махна... Каква невероятна пещера, монстъре! Добре, сега не е пещера, проход е. Отвори вратата. Да видим. О, още... кола! Кола! Ела да открадам двигателя. Чакай малко. Чакай малко, виж сега какво става. Монстър, ела влез тука! Ела влез да те затворя. Давай. Ма искам двигателното. Заповядай, това е твоето ново легло. А? И ще бъдеш затворен. Во веки веков. Ай, поне отзад ме затвори, бе. А, не. А, ма аз не мога да изляза. Ето бе, готов си. Я! А, тук има повече пространство. Ох, главата ми. Я виж къде се хванах. Ма то това трябва да направиш, бе, чуй. Дали? Да. Ето, чакай, знам какво да направим. Ма сега, пусни се, ще ти дигна капака. Хвани се за мене, хвани се за мене. Можеш и по-лесен начин да го направим. А. Айде, де. Ела да ти отворя капака просто и ти ще мога да скочиш, слез. Ама аз съм горе! Аз ако искам. Ма не, ще мога да се набереш. Добре, чао. Ето така, виж как мога да се набереш. Ама то трябва ти да дойдеш. Еми добре, ела тук ми го такова е. А, не. Не, да знам как да се кача иначе. Чакай. А, не, и сам мога. Май. Добре, ама... Това е магнит. Това е магнит. Мисля, че знам какво трябва да направиш. Чакай, трябва да ти завърта крана май насам. Ето! Взех го! Аз го взех! А, да, ти взел от това дърво един череп, нали? Как а, не, това е гайка. А, това ли беше? Ама аз не разбирам да. Какво го правя. Ами то май имаше вариант или да го удряш, или да го включа с магнит. Айде сега. Айде носи гайката, винчета, болчета. То само една гайка ли е? Еми, май да. Май има още нещо скрито тук, което отваряй. Не сме го отворили. А, а бутон ли е? Какво е? А не, това е втората просто. Включвай. Добре, цъквам. Цъкате, цъкате. Айде го ще... А, отваряй тука. Това май асансьор. И старек. Е, не асансьор. Никакъв и старек, това не е от мисията. Метро! А не, канализация. Чакай. Аве. О, отваря решетката. Айде бе. Но той има нещо под нея. Над нея, де. Аааа, май ли... трябва да се върнем. Okay. Това може ли да го взема? Това мога да го взема? Не, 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 мисля, да, че трябва да се върнем. Мисля, че трябва да се върнем. Оп. Ела. И като се върнем, какво? Ами... Гениален човек. Може да получим ачивмент. Аз, да, ще мина по бързия начин. Е, това не е без начин, как ти де. Може би този варел трябва да го пусна върху шахтата, ако има как, но то май няма. Ето под, тя, под това затрупаното ли е? Ми не знам, май тук беше. Е, чакна, там не е.
Тук има, чакай, има контейнери, може да има нещо скрито. Так, кошаря ли станахме? Няма. Между другото, в тази игра ще бъде много... А, тук има нещо! Кома има нещо. Ако се направи hide and seek. Това е много, има. Много страх тук. Има нещо, ама не мога да го отворя. Чакай. Ай не, набутвам се вътре, давай. Така. Кво е това? Скоба? Ай да гаше. Мога да го взема. Ето, ох! Е! А взем. Тука? Кво е това са? Това е част от верига, щупена верига се едно. Тука няма нищо. Нещо друго. Няма не. Нищо. Еми... Чакай ще го вземем това, мога да ни потрябва за нещо. Според мен да си го сложиш за ланец. Чакай. Не, няма да е нищо общо с крана. Чай, да си го сложи като хората. Като някакъв хора. И новият световен шампион в ултра ниска категория. Джуче бай монстър. Ай, вдигай го малко да си го сложа. А, ето. Не, как ми мина под краката, бе. Да си го сложа като пояс. Айде, върви. Давай насам да видим. Ето па сейф ли стана? Чакай, отивам при истерега да видя нещо. Релси, Мелси... Искам влакче на ужасите. Чакай. Тук има ток. Они трябва... Ще има жички. И това трябва да го шупим. Давай с главата! Удри! Може би он ваше не трябва. А, навънка отваря ли? Дърпай! Май си хванал и другата порта и затова не става. То не е порта, то трябва да го откъртим. Може би ще взема онова нещо да пробвам с него. Или може би трябва да вляза през покрива, защото има дупка на него. Има ли дупка наистина на него? Да. Добре, ти отвори унази жица, аз отивам насам. Раз. Опаля. Кама има някаква лаборатория. Абе, добре, тия защо са винаги толкова гадни? Не знам, баце, ама... Това трябва да ми го отвориш. Това се отваря с жиците, явно. Тук има жици, ама... Аре, бе, не мога да... Правиш се. Да, трябва да насочи го към портата това. Това ще изстреля нещо. Дали? Насочи го към портата. Да бе, няма иначе смисъл да е тук. А то върви без ток, бе. Абе, брат, Василе! О, помощ! Ето как се отваряме, просто трябваше да дигнеш ръчно. Е, вдигнах я! При мене не работеше! Или просто, или може би просто за влака го такова. Давай, отивам за жиците. Аз се скъсах. Прия, там. Аз я скъсах от мандръсане. Аз вземам синята, защото е моят цвят, ти си взимай червената. Отвори таблото, жив и здрав. Айде бе синичко. Ех, как съм го хванал. Ох, монстре. Айде прас. Така. Тивам за червенко. И мисля, че трябва да вземем и тия тука купчетата. Да, взимам едното купче. Направи двете. Ой. Да ги изстреляме. Така. Опала. Добре. Подготвил съм да заредим. Боц. Ето, заредиха ги, насочи го нагоре. Насочи го нагоре, тази ступиш джама. Добре. Насочи го нагоре. Така, а как о! Се стреля? Ми сигурно с тази ръчка. Не, няма ли с тази ръчка. Нямам си представа как се стреля. А на здраве. Добре, как наистина се стреля? Малко по-хубо го насочи. Е, добре е насочено. Обърне ге те, яжец и баце. Мисля, че сме го насочили твърде нагоре. Раз, два! Айде! Удри! Точно така, браво! Айде да тръгваме. Къде? А, добре. Направо, пръскаме. Разколка го, малко го прецаках предния път, като го правих, защо съм се хванал без да го... А, майка ти игра, бе! Хлъзга се малко, хлъзга се. Може оба! Очи ли го? Да! Чуфлек пръсен! Направо се метна вътре. Чакай, тук има врата! А, шапка! Ето видях за мене! Се... Какво намери? Шапка! А, боже. Добре, ела това трябва да го пренесем. Кое? Слез долу. Където съм аз? Какво направих? Ти си на един кран, трябва да го... Ще трябва да го стана куките. Чакай да ти помогна. Не ми трябва, ето, няма смисъл да слизаш. Аз съм готов направо. То са 4 куки, бе, брат. Е, за 2 секунди ще ги натакувам. Да, виждам, ти 3 часа го мъкнеш. Е, това с тако ми пречи в момента да го атакувам, чай да го изправим. Чай взема верига. Хвани го от другата страна.
Стой малко, бе, искам да взема веригата. Абе, да, ме, да го наместим, бе. Трябва да го направим като път. Василе, какво правиш? Е така е, бе, човек. Ето така е, както в момента го слагам. Айде, дърпай. Айде, и сега трябва да го дигнем, да го закачим на куките, за да не падне от... За да не го закачим най-отгоре. С магнита. Да, ясно. Аре, бе, наклузи се. Аз вкарах една. И аз вкарах една. Дай сега как ще вземе моята. Твоята е минала отдолу. Да, знаеш. Аре, наклузи се. Брат, затова ти казах да ми... Затова ти казах да ти помогна, давай. Ето, дигам ти го. Добре, стой. Дай да взема. Не оттам. Айде, дърпай. Добре, дигам ти я. Взех я. Така. No. Закачи го той, бебче. Ай, сега как се качваме? Стълби... Давай по стълбите. Искам направо да ме изстреляш. А, това е вратата. Ей, са, бате, така ще изстрелям. Давай, първо трябва да дадеш назад малко магнита. Че, това ли е за движението? Давай, дай. Да, още. Още. Стоп. Стоп, бе! Не, автоматично, ето спрях. Малко ще го върна. Дай стана, не пипай, назад. Добре. Центрирай малко. Добре. Леле, бавен си. Брат, какво правиш? Ето, центрирам ти го. Абе, не, това бе, ти пипаш също, бе, го връщаш назад. Е, ама аз викам това да центрирам, добре. Какво да центрирам са? Е, това другото, което е. И това другото не ми не прави нищо в момента. Ето, прави. Стоп! Така добре ли е? Да, пуска, я пусни. Опа! А, стана, ах, как се мандръса. Леле, майко! Айде, бе, заключих се. Чао, монстре. Абе, лаш ти отворам тука, бе. Оп. Добре. И сега? Продължава да тече, майка ти му изсъхна. Трябва да сказа какво ни е. Ела да влезем първо. Да пресечем островчето. Абе, чакай да видим какво има вътре да се прави първо. Мале... А, не, май не е за това. Аааа... Това сигурно някакъв истерек, ама не, май ще трябва да взем тази кутия. Много ръчки, много нещо, е, кой е това са, аз съм сюри. 4 кутини трябват. Да, 4 кутини, взима я тая. Той да видя за какво обаче. Аз ще ги докарам останалите. Да, тази кутия, другата ще трябва да взем някакси с дъската. Аз мисля, че горе-долу разбрах какво трябва да се направи. Обясни. Той. Така? Той бутон какво прави? Провери ги ти, аз ще отида да взема останалите. Да. Трябва да си направим път. Ясно. Чакай, първо едната трябва да я взема. Това е магнит. Добре. Бате, вас кога да ми помогнеш тук малко, че процедурата не е много удобна. Чакай малко, чакай, имам по-важна работа. Е, не знам какво е по-важно това да взема останалите неща. Да почна да ги подреждам. Какво ще подредиш като ги нямаш? Тези, които имам. Тези, които имаш и те, които нямаш, после какво ще ги правим? Ще дойда да помогна. Не мога да го дигна това някак. Сега трябва преценя горе-долу на каква височина. Почти на максимума, но не на максимума, тъй като ние сме нинджи. Вдигам. Какво направих, бе, бате? Аба ще обърна направо това чудо. Аз ще го съборя. Айде, ето за какво се мъча да се качи върху него, като мога го бутна цялото. Както е казано, монстъра само разрушава негради. Абе, така. Не мога мина. Айде, още едно ни трябва. Ето ти. Значи това е за катерене просто. Да, още едно. Ему това още едното, то, за него ми трябва помощ. Добре, стой. Само да го наглася, че трябва да е хубаво. Първо ето това, така ще го нашибам. Ето го запорих. Да се възползвам от това, че го бутнах. Вдигам. Добре, майната му е така. Стига толкова. И отиваме да помагаме на бай монстъра. Няма си представя как ще го сложим това. Може би така ще мога да го скочим. Пусни бе, пусни малко! Чай да се кача. Ей, ако го бях скочил, аз не цъкнах скока, мамка му.
Па се мога скочи. Аз да, мисля, че изобщо... Това давай, тука... давай, качвай се, ще... Това било ли е тук изобщо? Не, аз го служих. Ама... Ето, успяхме. Само ти кажа, това е пречило. Защото си... Не е пречило, защото не стига да ската до другия край, как да ти го обясня. Брат, неко да не паднеш и си точно до ръба. Между парапетите. Между парапетите... Не може между парапетите, Василе. Между парапетите, добре. Въркни, бе. Коя е ръчката на това? Първата ли? Той не, нищо не пипа. А то няма ръчка, да. Няма ръчка. Няма нужда от ръчка. Има съвсем малко. Не пипай, махни се оттам! Не е това идеята. Не е това идеята. Ами? Сега ще видиш. Ето сега, гледай. А, много добре, много добре. Хареса ми. Подредих ли ги хубаво? Окей съм. Добре. Оп. Майка ти да изсъхнеш! Нямахме нужда от това, което правихме, Васе. Може да скачим само за първите три. Мамко му. Аз откъде да знам? Нищо, нищо. Хелло. Ето, отворихме някаква врата. Може би ще трябва да се върнем за... Това е за такива бавни като тебе. Така. Опаля. И къде е този финиш, бе? Ето. Давай. Другата страна. Какво на другата страна? Не може да се отвори заключено. Брат, какво е заяло? Ми сега ще заобиколим и ще видим. Като гледам с нищо. Може би в бурените ще има нещо скрито. Дъската! Трябва ни дъската, трябва ни дъската да минем. С нея донеси, ако искаш. Айде бе! Айде, докарай куде. Някак влезе, пак лагна. Чай да го метна. Ей, изчезвай. Изчезвай, ти казах. Айде! Сам паднах, мамка. Аха. Здравей. Така, удри аглите. Аха, ти като кучетата се опитваш с течка, с пръчка седно долежва. Да, монстре, мръдни си дебелата глава. Е, добре, че съм аз да ти го прекарам. Стой са. Тя един трябва да се качи, другия да ти го бутне. Мхм. Ти го бутна аз на тебе. Айде, взимай. Взимай, докато ми е на главата. Та се качвам аз. Айде. Ох бе. Що го? Мале, помисля, че го изтървам. Мога го взема отгоре. И давай сега, баце. Сега си го сложи на главата и аз да скоча. Аз ще направя. Аз ще направя. Така. Бутай ми го мал. Бутай ми. Аз верно ти го бутнах. Монстъра ще го хванеш ли като хората или не? Имам много по-добра идея. Не мога да го хвана като хората. Просто е така, качи се върху мен. Готово. По-български. Ох, майко. Добре. Че не се самоубия. Монстър е. Искаш ли да кажа какво ни пречи? Какво? Погледни в най-долния десен. Омага, видях го! Оле-ле, боже! Левия ъгъл, левия ъгъл. Не, може сме толкова слепи. Давай го. Чай, аз ще го макна, аз ще го издърпам. Оле, боже. Тъпо колче, мръсно. Какво правиш са? Ето тук искам да вкарам жиците. Те са елементарни. Добре, взимам си синята. Внимавай, че... Стой първо червената вкарам, защото бъгна. Влезе червената, синята влезе на червената. Червената няма виждам, червената няма виждам. Изчезна. Прайс. Така, този път влезе. Аз. Внимавай сега как натискаш. Аз не натискам нищо. Добре, готово. Добре, преди да натиснеш това, мисля, че трябва да направим едно нещо тук, виж, ела. Така. Отивам да сложа тази батерийка или там каквото и да е това. В да. Кошницата. Те са няколко. Добре. Да те дърпам. Искам батерията. Не, чакай, не мога да скача, не мога да скача. Тебе не те искам. Не бе, чакай. Айде, дърпай. Идваш ли? Лифче. Движим се, ма много бавно. Добре, чао, пускам те. Абе, айде бе! Искам батерията. Не, няма батерията, върви с мен комплект. Ужас. Потрес. Така. Какъв си буклук. Къде се слагаш и тази батерията? Тук имаш и в тази стаичка. Да, там вътре. Отивам да взема аз другата. Ето тук горе. Добре, чай да служа. Братата, що не я отвори бе, човек? Айде малко паркур, че това е по моята част. Той е отворена. Така. Опаля.
Дръжи се! Дърпай, Егоше! Ау! Такива стълби най-много мразя. Как я сложи тази батерия, бе? Не съм я слагал аз. Сама си беше сложена. Я не мога да се намести това дебело нещо. Аре, наври се, бе, човек! Наври се, ти казват, бе! Е! Сега как тука... го набутах? Как го набутах просто като някакъв път като българче? Какво правим са? Идвам с друга батерия. Аха, ето те къде си. Гледай, тебе те оставам да си занимаваш с тази другата батерия, аз ще опитам ето тази да я оправя. Къде има друга? О, това е интересно, мисля, ще те изчакам, смисъл, няма как да го направя съм това. Стой. Съм зад да го направя. Айде да я набутаме тая. А, доста дълго ниво. Е, че го отворя. А, то се отваря? Да. Аре, наври го хубаво. Стой, още отвори. Е, аре, де, то трябва само да си пасне. Не, не, трябва само, трябва сам да го набуташ. Мора! Е, така, ще, виж как ще го вкарам, виж е така, просто ще го заплеща. Както да, моята. Давай, изправи го малко от другата страна. Не, бе, това да го от грешната. Давай. О, брат, част. Такива малки неща ме побъркват, млъкни. Мания са, мания са, че ще убия. Щупия! Виж как се правят професионалистите. Ето така се, махни се от там. Правиш с другата батерия, бе. Чингисхан такъв. Ето, виж как се навря хубаво. Малко му скочи отгоре. От другата страна се го отвари. А, вкарах я. Айде, чай да го наместя хубаво така. Давай, добре. Вкарвай ги и двете. Всички ги вкарваме, добре. Сега ни трябва последната, ела да направим тя на интерес. Каштрак. Карай го хубаво. Штрак! Айде към последната. Не знам какво ти штрака, освен главата, но... Ето това ще ти наштрака всичко. Так, трябва тия топки с тия магнити да ги дебутаме до финала. До техните си такова. Първо черната, аз хващам черната. Чакай. Брат, не мога хвана магнита като... Ма то черната е за на никъде, бе, човек. Има... А, да, тя само пречи. Ето тук ще я набутам в тоя код. Стой. Ей, фак. Брат, карай. Не мога да го държа, бе! Мръдни се! Няма да се мръдна, ти се мръдна. А то привлича ли дърпа? Е, а, привлича чай, ги. Привлича ги. Стой. Брат, аре хвани го като хората, бе! Карай го там. Ааа! Може ли те попитам как го хвана? Кое? Магнита като хората. Така, една топка в карана. Добре, браво. Давай си не, ята! Маха се, чай да така да я сложа. Добре, тука... Абе! Тъпанарска игра! Не бе, монстър, бе! Ей! Не, може бе, човек! Селянин! Абе, не съм аз виновен, това ме дърпа повече от... Това ме... Олеле! Биде го! Абе, майка ти ще метна в кофата, бе! Айде, оп! А-а-а! Айде, готови сме. Кара ли го? Да, бе, батеш. Трябва да свети в зелено се. Монстър е. Карана е другата. Та не ще да влезе. Ето, давай. Чай, може би с два магнита ще стане по-лесно. Ето. Я, браво. Не дей до край. Трябва малко да я бутнеш напред сега. За да светнем зелен. Готово. Айде, отворихме. Браво. Изтрових си нервите. Това беше доста готино ниво. Предното не ми хареса толкова. Напротив. Отвори капсулата. Айде. Охламе, тия са много изнервящи, човек. Гледай как. Направо ме заболя главата. А, така, стой само друго. А, не, шо го пана, бе, тапанар с тапанарите. Дори не задържах мишката там. Чай, аз скачи върху него. Ще ти кресна. Васе, заклещих вас. Хе, пусни малко. Ти ме пусни. Не нужда да го дърпаш. Пусни да си го дърго такова. Добре, стой. Така ще сега го вкарвам повече от перфектно. А! И! Главата, вате. Бутай, вате. Има ли ръчки? Отвори ли се това? Не се отвори. Знам. Нещо не е наред. Готово. Откъртих го. Откъртих го.
А, той има вход ли? Чакай ме! Чао. Чакай! Чао. Чакай, че казах, бе! А, ще метнем двамата. Да, ръчичка. Ей, ръчи... А, за сърцето те хара, стой. Пусти ми главата, бе. Не, бе. Айде, за глава. Няма да финиш. Оф, малко, ще може да се хвана за стената. И добре стана, хубаво. Майко мила, толкова дълго и готино ниво не бях цъкал от наистина доста дълго време. Какъв е този гаден дядо Коледа, нямам никаква представа, но сега ще го изхвърля. Хора, надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро.